скъпи почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Тайм-аут по телевизия Черно море. Аз съм Иван Барбов. Ще започнем днешното предаване по традиция с Цар футбол, като ще фокусираме вниманието си върху летният подготвителен лагер на Черно море в Банско. Общо 7 контроли изиграха моряците в планинския курорт. Нека си припомним и резултатите. Загуба с 0 на 2 от Шкендия Тетово от Македония. След това победа с 3 на 1 срещу друг македонски отбор Хоризонт Турново. Последва равенство 2 на 2 с отборът от Малта Моста. 1 на 1 с Новака в А група Марек. Победа с 4 на 0 срещу отбора от Б група Банско. Успех с 3 на 2 срещу друг новак в елита Хасково, а в последната проверка от лагера на тима Александър Станков и неговите възпитаници завършиха наравно 0 на 0 с македонският Брегалница Щип. Доста нови футболисти изкараха пробен период в тима по време на лагера, повечето чужденци. Някои от тях успяха да впечатлят наставника Александър Станков, други не. Варненци се уредиха и с поредното си ново попълнение в лицето на национала на Кабо Верде Стенио до Сантос. В телефонен разговор с колегата Краси Николов, Александър Станков даде оценка на лагера и подготовката, сподели очакванията си за новия сезон в А група, а също така прогнозира и предстоящия финал на световното първенство между Аржентина и Германия. Доволен съм от това, което свърши като футболисти. Какво трябва още последната седмица да завършите? Първо, от общо от лагера съм доволен, защото тук условията са добри и разполагаме и с терен, в който не трябва да се прави графики да тренират други отбори на него. Общо взето и от двата лагера съм доволен. Свършихме голям обем от работата тук в Банско. Имахме и не лоши контроли, добри контроли изиграхме. Доволен съм от старанието на футболистите. Хубавото, че нямаме сериозни контузии от лагера. Така доволен съм и от представянето на новите футболисти, и на Стенио Сантос, и на Матия, и на общо взето има от другите двама. Не съм така, още не са в необходимия ритъм, който аз желая, но Райков закъсня в подготовката. Живко Петков все още не се е адаптирал към нашия отбор напълно, но аз мисля, че и това ще стане в най-скоро време. От резултатите на самите контроли бих казал, че не съм чак толкова доволен, но има неща, върху които ние работиме, продължаваме да изчистваме някои детайли, продължаваме да изчистваме някои проблеми, които имаме в игрово отношение, но аз мисля, че до първия матч с Берое би трябвало на така голяма част от нещата, моите изисквания вече да са на ниво и да сме така напълно готови за предстоящи ни побои с Берое, който е така доста сериозен матч, който ни предстои. Естествено, не може да се на 100% готови футболистите дори и за първия матч, но аз мисля, че с течение на първенството ние положихме много добра основа тук. Така доста тежки тренировки имаха футболистите, които неминуемо ще са в помощ по време на шампионата, защото ни предстои доста тежък шампионат. Доста футболисти минаха на проби, предимно чуженци, не успяха да ви впечатлят. Това означава ли, че ще дадете по-голям шанс на някои от юношите на клуба? По принцип, аз винаги от самото ми идване съм казал, че ще разчитам на юношите на Черно море. Аз съм човек, който си държи на думата, но затова и доста внимание обръщам на моите футболисти. Все още някои от тях имат така много върху какво да работят, но крайна сметка най-много се откорява Мартин Костадинов и Александър Йовчев. Това са двамата млади футболисти, които са най-близо така до първия отбор. Другите футболисти все още изостават, но въпреки всичко има и дублиращ отбор, в който те ще трупат опити и мачове и естествено, че се разчита на тях. Минаха, верно, доста футболисти на прави, нищо не може да ме впечатли.
И просто това открадна от моето време, защото се стремях нещо да открия така, което да е в помощ на отбора, но в крайна сметка, след като тия футболисти не ме впечатляват и нямат необходимите качества за нашия отбор, ще разчитаме на това, което имаме до момента. Най-много винаги си оставам вратичка да привлечем някой футболист, може би в последния момент. Но това вече ще бъде футболист, който е доказан и който няма да бъде на проби, ами директно ще го привлечем към отбора. Това означава ли, че сте доволен от конкуренцията на полуред посеве и във всички линии? Не съм доволен от конкуренцията, защото за мен би трябвало да има по-голяма конкуренция в отбора, но в крайна сметка и юношите, които са с нас, аз това гледам да поддържам така добро професионално ниво с тях, да не се чувстват така изолирани от отбора, ами тренират наравно и то даже малко и повече тренират от останалите, за да може да има достатъчно така вариативност в състава, но в крайна сметка това са хората. Въпреки всичко, пак повтарям, може да се каже, че няма необходимата конкуренция в отбора. Следите останалите отбори, според вас какво първенство ни очаква? Така новия формат, ще има ли голяма битка пред първата част и след това разделението на отборите? Жалкото е, че ние, България, почваме първи от цяла Европа и така това принуждава отборите да играят в съвсем ранен стадий, още и по недобро време, доста топло време се очертава през първите мачове, а и няма и достатъчно време човек да си направи така добра селекция, защото някои от футболистите чакат за чужбина, други първенства не са започнали. Но предстои ни много тежък шампионат отново с доста мачове и така битката за мен ще бъде доста оспорвана. Какво бихте казали на феновете преди началото на първенството? Предполагам, че очаквате подкрепа и търпение в първите срещи. Естествено, че очаквам подкрепа и търпение от феновете, но едно могат да бъдат сигурни нашите фенове, че с качествата, които имат нашите футболисти, те ще дават максимум в всеки един. И за финал, като амбициозен човек, каква цел си поставяте за класирането на Черно? Аз винаги съм си поставял амбициозни цели. Едно са целите, друго са реалностите, но в крайна сметка аз никога не се отказвам и винаги преследвам. Така съм, така го чувствам, така съм възпитан, аз съм човек с амбиции. Колкото може по-високи цели и колкото може по-високо класиране да постигне Черно море, толкова по-добре. За мен и за всички останали, и за футболисти, и за фенове. Но непримиримост, гледам да дам дух на непримиримост, дух на борба, на постигане на цели, това ще бъде непрекъснато, което ще искам от отбора. И наистина вече за финала, след 2 дена предстои финала световното първенство, до момента познавате всички резултати. Какво е прогноза бихте дали за Германия и Аржентина? Не познах един резултат, още от така и ясно, че не го познах естествено, но аз още преди началото на първенството казах, че Аржентина ще бъде световен шампион. Надявам се да ми се сбъдне прогнозата, макар че това е относително, но въпреки всичко аз съм за Аржентина. И като цяло една кратка оценка за Мондиала, какво ново видяхте от най-добрите отбори в света? Най-вече така самия футболен спектакъл и красотата във футбола като че ли малко отстъпва на заден план, но видях един много голям дух във всички отбори, дори в тези отбори, които ги считаха за аутсайдери. Вече разликата между фаворитите и аутсайдерите не е толкова голяма, силите са изравнени. Отборният дух е много важен в мачовете, не толкова индивидуалностите като футболисти, колкото самия отборен дух и колектив е много важен. Се видя, че има много силно присъствие в световното първенство. Затова за мен пак се
че звездата в един отбор е самия отбор. Аз това го непрекъснато повтарям и на футболистите. И другото, което забелязваме, че страните, които разчитат на много легионери, имат търпят много голямо отстъпление от останалите отбори, защото не развиват своите футболисти, ами разчитат само на чужденци. Повечето отбори са изградени само от легионери, затова се вижда веднага, че има голямо отстъпление на такива сили като Англия, като и останалите страни. Просто това е много важен момент за мен. И наистина вече за финал, къде е българския футбол в момента и оптимист ли сте за излизането така, както каза Любо Пенев, да отлепи ютията от дъното? Еми, аз винаги по принцип съм оптимист, но има много проблеми, които все още ни държат далеч от световните сили. И да кажа честно, ще трябват много усилия, за да действително да отлепиме ютията от дъното, но не може само да има така епизодични светлини в тунела, просто с общи усилия и с кардинални решения просто трябва да излезем от тази ситуация. Но най-лошото е, че аз самодавно съм го казал, че футбола нашия не може да се различава от ситуацията, която е в нашата държава. Не може държавата да ни е в такова състояние, пък да футбола да ни е испански, португалски или аржентински, да речеме. Просто много фактори влияят върху състоянието на футбола. Виждате, че много отбори изпитват страхотни трудности и стабилността в нашия футбол все още е много, много колеблива. Добре, благодаря ви, Освен. През седмицата евробойците Литекс и Ботев Пловдив успяха да прескочат първият предварителен кръг на турнира Лига Европа. Канарчетата, чието финансово положение в момента не е никак розово, елиминираха Либертас от Сан Марино след успех с 2 на 0 в реванша и общ резултат от двата матча 6 на 0, а ловчанли отстраниха молдовският Верис Кишине, побеждавайки с 3 на 0 в реванша на националния стадион Василевски. Общият резултат от двата матча е същия. Вчера отбора на ЦСКА представи отбора си за новия сезон с нулево равенство срещу Берое в контролна среща. Тя бе и бенефис за една от най-ярките червени звезди в последните години, Тодор Янчев. ЦСКА представи 11 нови попълнения в последната си проверка преди старта на А-група и участието си в Лига Европа. Червените направиха скучно нулево равенство срещу Берое Стара Загора на своя стадион Българска армия, като приятно впечатление направи единствено новото попълнение чешкият вратар Якоб Дивиш, а с добри намеси се отчете и резервата му Стоян Колев. Феновете на ЦСКА видяха 9 нови чужденци. Луис Суарес от Кабо Верде, румънецът Серджио Буш, холандецът Кристиан Супосета, суринамецът Сендриньо Мисиджан, Аурелиен Йоахим от Люксембург, бразилците Маркиньос, Единилсо Бергонси и Жоан Филипе, както и двамата българи Мартин Камбуров и Александър Тунчев, които се завръщат отново в клуба. Матчът, който повече ще се запомни като бенефис на Тодор Янчев, който бе сменен в петата минута, а от новия сезон ще бъде помощник на Стойчо Младенов. Не предложи особено интересни моменти за феновете. Берое пропусна чудесна възможност да спечели срещата, след като получи дуспа в 37-та минута, но ударът на Венци Христов от бялата точка бе отразен от вратаря Дивиш. Първият официален двубой на ЦСКА е в четвъртък срещу молдовският Зимбру от Лига Европа. Наистина, доста време се подготвях за този момент и но винаги, когато дойде последния миг, така емоциите са повече в човека, който напуска до сега целия ми съзнателен живот. Още от дете проминал път само с една единствена цел да стана футболист. Едно огромно благодаря на тези хора, които през целия живот в ЦСКА прекаран съм се чувствал винаги горд. Благодарение на тях. Точно кой е най-щастливият ти момент в армията и съответно най-тежкият? Най-щастливият е първата титла, която спечелихме. Толкова дълго бяхме с прекъсване.
и така тя пък съвпадна точно с раждането на моята дъщеря. Няколко дни по-късно си узаконихме и титлата. Това е ми е най-хубавия момент. Искам да изкажа моята благодарност на спортно-техническия екип и специално на господин Младенов, че ми дали този шанс да бъда в неговия екип и имам шанса да се уча от, лично за мен, най-добрия специалист, който съм работил. А те са били много през годините. При всички съм бил титуляр и съм играл, но от него съм взимал най-доброто и той е един уникален човек, който не само той възпитава армейския дух, предава го в нашите футболисти. Искат да разберат всеки, който дойде в нашия клуб, че ЦСКА е повече от клуб, както да вникнат в философията на клуба. И има неща, които още от първия престой, който беше през 2002-2003, когато стана, които са ми се запаметили в главата и от първите му разбори, които ни е правил, просто той възпитава този дух. Малко треньори го правят и голям респект към него. Сега ще оставим малко на страна група и ще насочим вниманието си към вторият ни ешелон. Две победи постигна отбора на Спартак 1918 в първите си контроли от лятната подготовка. Соколите първо клъвнаха Новака в Б група. Футболен клуб Бургас с 2 на 0 на стадион Спартака. Вчера починиха един от най-силните отбори във второто ниво народния футбол, Добруджа, с 3 на 1 като гости. Втора победа в контролите от лятната подготовка постигна отборът на Спартак 1918. Соколите сразиха с 3 на 1 един от най-силните отбори в Б-група – Добруджа. Двубой на стадион Дружба започна отлично за домакините, които поведоха в резултата през първата част. След почивката обаче Соколите разпериха крила и постигнаха пълен обрат с голове на Янаки Смирнов, Деян Христов и Иван Минчев за крайното 3 на 1. Следващата проверка на тима е на 16 юли срещу друг от сериозните отбори във вторият ни ешелон – Черноморец. Продължаваме на футболна тематика с представенето на младите таланти на Спартак 1918 и Черноморе в детският международен футболен турнир в курортния комплекс Албена. Като в следващото видео ще научим подробности и от контролата на дубла на моряците с тима на Черноморец Балчик, завършила без победител 2 на 2. Дублиращият отбор на Черноморе постигна равенство 2 на 2 срещу трето дивизионния Черноморец Балчик във втората си приятелска среща, част от подготовката за първенството в новосформираната младежка футболна лига, която ще бъде огледал на народната група. Отборът Балчик, воден от бившия наставник на Спартак Варна Георги Иванов Геша, дръпна с 2 на 0, но моряците на Станислав Стоянов се отърсиха от нокдауна и се добраха до равенството с две попадения на Кристиан Пешков, а първият гол бе от прях свободен удар. Децата на Спартак 1918 набор 2004 година завършиха на второ място на международния футболен турнир за подрастващия Албена Джуниор 2014, който се проведе на територията на едноименния курортен комплекс. На финала в своята възрастова група малките соколи, воден от Живко Бояджиев и Стефан Тончев, отстъпиха с 2 на 6 на украинският Оболон Киев. Преди това на полуфинала варненци удариха с 2 на 1 Алтаир Киев, а в предварителната група записаха две победи и едно равенство. Две индивидуални награди за Спартак 1918. Даниел Начев бе избран за MVP на турнира, а Стефан Статев грабна голмайсторския приз. При набор 2001 година отборът на Черноморе, воден от Николай Кънчев, се представи доста под очакванията и завърши на 9-то място. Трябва да се отбележи обаче, че талантливите моряци бяха с година по-малки от своите съперници в надпреварата. От футболния терен се пренасеме на горещия пясък. В Русе се проведе първият кръг от новия сезон на държавното първенство по плажен футбол. Кампанията обаче не започна никак добре за варненските отбори. Все пак два тима от морската столица успяха да се класират за финалния кръг Бургас, но пък не спечелиха титлата в Русе. Доста под очакванията се представиха отборите от морската столица в първия турнир от държавното първенство по плажен футбол, който се проведе в Русе. С титлата в Крайдунавския град триумфира състава на домакините, който на финала надви с 7 на 4 бургаския Свети Никола. Сблъсъка за третото място шпаги кръстосаха два варненски отбора – Вяра, Надежда, Любов и футболен клуб Мак.
Поповете постигнаха убедителна победа над своите съграждани с 7 на 4. Цели 6 гола за Вяра Надежда Любов заби Филип Филипов, а седмия бе на сметката на Делян Кирилов. Първите 4 тима в крайното класиране – Русе, Свети Никола, Вяра Надежда Любов и МАК взеха билет за финалния кръг Бургас през август, а изненадващо извън борда остана един от обичайните заподозрени в битката за титлата отборът на варненските момчета. На 25 и 26 юли в Шкорпиловци е втория турнир, в който ще участва и действащия шампион на България Спартак Варна. Следващите няколко минути от предаването ще бъдат посветени на художествената гимнастика. В продължение на няколко дни в залата на спортен клуб Грация, в зала простор от спортен комплекс Спартак, се проведе лагер-семинар, който бе воден от руската звезда Олга Капранова, която е бивша световна шампионка. Подробности за лагера в следващото видео, в което ще видим какво сподели тя специално в интервю за Time Out. Спортен клуб по художествена гимнастика Грация, домакин на четвъртия лагер семинар, в който участват над 100 млади гимнастички от цял свят, а специален гост е бившата световна шампионка Олга Капранова от Русия. Лагера приключва утре, а след неговия край Капранова ще раздаде сертификати на участничките. Рускинята е във Варна за втора поредна година, като специално за телевизия Черно море сподели отличните си впечатления от страната ни и в частност от морската столица. Я втори раз в България, я очень рада, что поехала. Мне нравится. Аз съм за втори път в България. Много ми харесва във вашата страна, харесва ми и Варна. Работя много добре с децата, надявам се, че и на тях също им е приятно. Какво много мога да науча тук участниците в този семинар? Децата ще имат голяма полза от този семинар. Наблягаме на танците, работата за качества и работата с уредите. Полезно е и за треньорите, които могат да се докоснат до различни школи и да обогатят своя подход и начин на работа. Много разных тренеров и каждый что-то смотрит, что-то берет себе. Какви са впечатленията ви от българската художествена гимнастика? Българската школа е една от водещите сили в света. По тази причина този лагер е полезен и за мен самата, тъй като се получава много хубава обмяна на опит, която ще допринесе за постигането на още повече успехи за бъдеще. И накрая да очакваме ли Олга Капранова и занапред у нас за подобни хубави инициативи? Да, със сигурност. Ще ми бъде много приятно и занапред нашето сътрудничество да продължи. Организатор на този семинар е Мариета Дукова, която също изрази задоволството си от показаното. Това е четвъртата година, в която провеждаме мероприятие от този род. Събираме дечица от клубовете, които са организатори Грация, Мебел Стил и Академик, и участие на други чуждестранни отбори, които желаят да се включат в тази инициатива. Обикновено каниме някое светило от близкото минало, защото за децата те са така образец за спортисти, искат да им подражават. Има така доста полезни черти, доста полезни неща, заради които го правиме. Тази година сме отново с Олга Капранова. Тя беше и миналата година. Децата много я харесват, тя е много сърдечна. На нас също много ни допада. И мисля, че и на нея допада да е тук в България, защото така усеща българското гостоприемие, което явно си оказва своето значение, затова тя да предпочита да иде в България. Предполагаме за напред, така ще се оголемява този семинар, така за напред. Ами, знаете, едно и също ще кажа, който спортист да питате, едно и също ви казва, може да се оголемява, но не разполагаме със спортна база, за да поем повече деца. Иначе желаещи много има, но базата е това, което ни дава възможността да го правиме в по-големи размери и да включим и още български деца, защото за мен е важно за тях да има полза, но се лимитираме единствено с участието на тези два клуба, точно поради факта, че нямаме материалната база, където децата да могат спокойно да работят и да бъде наистина семинара в полза на всички. В семинара участват гимнастички от България, Япония, Русия, Украина, Естония и други, като с огромен интерес и хъс се впускат в тренировките. Голяма група състезателки от клуб Грация пък напуснаха лагера по-рано, тъй като заминаха за предстоящия силен турнир в Бургас, който е за всички възрасти.
Иначе поредният успех за варненската художествена гимнастика е вече факт. Състезателката на Грация Мадлен Сергеева попадна в националния ансамбъл при девойките за 2015 година. Младата гимнастичка се представи блестящо на контролното състезание в София и съвсем заслужено получи място в състава на треньора Силвия Стойнева. Друга варненска Грация, Памела Петрова от Чардека се пък е първи избор при резервите в случай, че по една или друга причина някой от титулярните състезателки отпадне от състава в процеса на подготовката. Повече от успешно се представиха младите гимнастички на клуб Грация на силния международен турнир за всички възрасти в Бургас, като се завърнаха в морската столица с пълна кошница с медали. В Бургас се провежда петият международен турнир по художествена гимнастика, организиран от спортен клуб Олимпия. Повече от 400 граци от България, Естония, Турция, Казахстан, Полша, Бразилия, Италия, Русия се пуснаха в надпреварата. В нея взеха участие гимнастичките на спортен клуб Грация Варна с треньори Дарина Василева, Здравка Саздова и Светлана Юриевна, като се класираха в три категории А, Б и С поради огромния брой състезателки. В категория С при децата 2008 година първо място завоюва Стефани Параскова. В същата възрастова група, само че в категория Б, титла за Гергана Стефанова. Природените 2007 година в категория А, второ място за Ники Гочева, а в категория Б шампионка Йоана Тодорова. В класирането при децата 2006 година трето място за Антония Маринова от Грация. При набор 2003 година първо място на топка за Евелина Стоянова, второ място без уред и второ място в многобоя. При талантливите гимнастички родени 2000-та година първо място на обръч въже, второ място на многобой, трето място на без уред за Вивиан Казакова. Доста медали завоюваха и състезателките на варненският клуб Надежда. При най-малките златен медал за Илияна Дучкова на без уред, сребърни отличия за Криста Стоянова, Деница Минчева и Николна Умова. С бронз се окичиха Магдалена Иванова, Анна Мария Петрова, Биляна Димитрова. Бронзов медал на обръч е спечелила родената през 2000-та година Преси Калиманова. При набор 2005-та Сияна Кръстева завоюва три медала – бронзов многобоя, сребърен на въже и бронзов на без уред. Бронз на въже заслужи и Боряна Трифонова. Късно снощи стана ясно, че Мария Димова триумфира с златото на топка и с бронзов многобоя при родените 2004-та година. Продължаваме с волейбол. В началото на седмицата от родната централа обявиха официално, че Пламен Константинов ще седне на треньорския стол на мъжкият ни национален отбор, след като от него падна доскорошния селекционер Камило Плачи. Още по темата. Пламен Константинов бе избран единодушно от членовете на управителния съвет на Федерацията по волейбол за селекционер на националния отбор за мъже. На заседанието беше разглеждана единствено неговата кандидатура. Останалите кандидати за старши треньор на националите бяха Мартин Стоев и досегашния помощник Найден Найденов, но те не стояха на дневен ред пред съвета. Константинов поема отбора в изключително труден момент, след като триколорите ни записаха 11 загуби в Световната лига. Сега предстои световно първенство, на което лъвовете ще трябва да си върнат името на един от най-добрите отбори в световния волейбол. Да сме си поставили като цели в нашите предварителни разговори не е имало. Сега естествено, че ще водим разговори с него, ще се стремим да постигнем най-доброто, тъй като нашият отбор трябва да върне позициите си, които имаше в световната рейтинг листа. Виждате, че след това представяне на Световната лига, то не ни носи особени активи. Договорът на новия треньор ще бъде до световното първенство в Полша. Впоследствие контрактът може да бъде удължен до Олимпийските игри през 2016, като условията ще бъдат предоговаряни. Също така стана ясно, че бившият посрещач ще има свобода на действие относно избор на състав, което включва и това да преговаря за завръщането на Матей Казийски и Андрей Жеков в тима. Ден преди да бъде обявен Пламен Константинов за заместник на Камило Плачи, триколорите приключиха участието си в тази годишното издание на Световната лига с загуба. Българският тим бе сгазен с 3-0 от Русия в София и така изпрати един от най-слабите си сезони в надпреварата. Нашите постигнаха само една победа в 12 мача и останаха на дъното в група Б с актив от 4 точки. Какво споделиха след края на мача с руснаците временният наставник Найден Найденов и звездата в отбора Цветан Соколов? Не се получи наистина днеска както искахме, но важното е за мен, че все пак се видя искрица. Искрица, която показахме вчера. Пригоряхме наистина днеска малко. След вчера това, което показахме, така може би това ни повлия, че
Искахме наистина и днеска да играем по този начин и да даже и по-добре, но не се получи. Но пак повтарям, важно, че се личеше в очите им, че има желание, което е много важно за по-нататък. Времето, реално представянето беше, как да го кажа, трагично лично поред мен. Не можахме да правим това, което можем да покажем като наша игра. И най-вече за мен беше наистина много, много лошо, по-късно за нашия отбор, че ние не играхме със сърце, със душа, не се раздавахме по време на мачовете, което, както всеки един е забелязал, че ние както играме без това, наистина е трудно да спечелиме. И мисля, че в тези два матча единственото изискване от треньора най-дайно беше просто да се раздадем емоционално. И видяхте, че играхме, бих казал, съвсем различен състав, но играхме добре. Снощи в София приключи държавното първенство по спортна гимнастика за всички възрасти. Шампионата в столицата премина под доминацията на варненските гимнастици от Черноморски юнак. Варненеца Христос Маринов от гимнастически спортен клуб Черноморски юнак спечели титлата в многобоя при мъжете на държавното първенство по спортна гимнастика, което завърши снощи в тренировъчната зала в Арена Армеец. Маринов събра сбор от 81,30 точки. Втори в многобоя се нареди Александър Марков от Пирин Благоевград, а третия Мартин Ангелов от ЦСКА. На финалите на отделните уреди Александър Батинков от клуб Йовчев Дунев взе 3 златни отличия. Той спечели на земя, успоредка и висилка. Батинков обаче остана едва 13-ти в многобоя, след като игра само на 3 уреда. На халки спечели Христос Марино с 15,600 точки, следван от съотборниците си Велислав Вълчев и Емил Христов. При жените в многобоя победи Ралица Милева от А Гим с 51,20 точки. Втора е Моника Романова от ЦСКА, а трета Яница Добрева от гимнастически спортен клуб Черноморски юнак Варна. На смесена успоредка първа е Ралица Милева, следван от Яница Добрева и Моника Романова. Награда Милева получи 12,30 точки, втора Яница Добрева, а трета Ина Димитрова също от Черноморски юнак Варна. На земя шампионска титла за Ина Димитрова с 12,40 точки, следван от Ралица Милева и Албена Златкова от ЦСКА. През седмицата един от доайените в спортната журналистика Митко Апостолов отпразнува своята 75 годишнина. Бати Митко почерпи на пишно тържество в Двореца на културата и спорта и бе уважен от много свои колеги, приятели, спортисти, треньори и спортни деятели. Сега нека ви направим свидетели на празника на един от най-добрите спортни журналисти у нас. Поздравления, прекрасни пожелания, много-много подаръци и може би най-важното, огромното уважение от своите приятели и колеги получи доайена на варненската спортна журналистика Митко Апостолов, който днес отбеляза своята 75 годишнина. С непремиримия си младежки дух и усмивка, бате Митко посрещна своите гости, дошли да го уважат на тържеството в Двореца на културата и спорта. Сред тях директора на Двореца Симеон Варчев, представители на община Варна, колеги журналисти, спортисти, треньори и спортни деятели. Със сълзи на очи Митко Апостолов благодари на всички за признанието, което той безспорно заслужава, предвид богатия си опит и успехи, които има зад гърба си в журналистиката. Съвестната и всеобхватна работа на Митко Апостолов е призната и с някои награди. Той е отличен с златен кортик от министъра на отбраната заради пропагандиране дейността на военно-приложните моделни спортове. И тогава този вид дисциплини не се ползва с голяма популярност, но има сериозно представяне именно благодарение на бате Митко. Освен това, той е определен в две поредни години за журналист номер 1 в конкурса на Двореца на културата и спорта. Уважаеми приятели, искам най-напред да ви благодаря, че уважихте моята и на моето семейство покана да присъствате на днешното кратко тържество. Виждам тук много от тези, с които съм работил през тези години и още веднъж благодаря на всички. Имам право да започна моите благодарности най-напред към моето семейство, към моите родители, към съпругата ми Ружа, с която сме вече повече от половин век заедно, към моите деца Десислава и Марчо, към моите три внучки Марина, Йоана и Лили. Само Йоана е тук, другите пътуват за Варна. Аз в моя живот мисля, че имам две събития, за които би трябвало да спомена основно и поне никога не забравям за нито едно от тях. Първото от тях е от професионален характер. На 17 ноември 1993 година на стадион Парк де Пренс в Париж
Бях единствен представител на варненската медия и коментирах на живо голямата победа на България над Франция с 2-1 и класирането на националния отбор за финалите на световното първенство в САЩ. Второто важно събитие бе от житейски характер. Преди повече от 10 години ми се наложи да ми бъде направена спешно една животоспасяваща сърдечна операция. Искам да благодаря на всички мои колеги журналисти от Варна, а и от София, с които работех много дълго време. А сега продължавам да съм между тях на всички спортни събития. Благодаря ви, колеги! Екипът на телевизия Черно море също пожелава на Бате Митко най-вече здраве и дълголетие. Таймаут продължава отново с Цар. Футбол, пореден плесник в лицето на домакина на Мундиал 2014. Бразилия с нощи кариоките, които още се съвземаха от тежкия нокаут от полуфинала с Германия, бяха зашлевени от тима на Холандия в матча за третото място на Мундиала. Лалетата спечелиха с класическото 3-0 и така се окичиха с бронзовите медали. Тази вечер най-големия футболен форум на планетата завършва с финала между Германия и Аржентина на митичния стадион Маракана. Първият сирийски сигнал на финалната битка на Мундиала ще прозвучи точно в 22 часа българско време. Германия и Аржентина ще определят тази вечер новият световен шампион по футбол. Двата тима се изправят един срещу друг на стадион Маракана в Рио-де-Жанейро от 22 часа българско време. Двете страни ще си оспорват трофея за трети път в своята история, като имат по една победа до сега. Този път за фаворит е сочен Бундестима, който на полуфинал унижи домакина на Мондиала Бразилия с 7-1. Аржентина стигна до финалния сблъсък след не особено интригуващ полуфинал срещу Холандия, спечелен с дуспи и без голове в редовното време и продълженията. Специалистите сега прогнозира, че заради не особено блясковото си представяне до момента на Мондиала, Аржентина няма да направи интригуващ дуел и тази вечер. Добрата новина за треньор Алехандро Сабе е възстановяването на крилото Анхел Ди Мария. Всички надежди обаче са насочени към голямата звезда на отбора Лео Меси. Освен че ще играят трети финал помежду си, Аржентина и Германия ще поставят и рекорд, като ще запишат 7-ми двубой на световни първенства. За главен съдия на този сблъсък бе определен италианецът Никола Рицоли. Преди да преминем към новините от света на колезенето, една новина, която със сигурност ще така пробуди недоумение и усмивки по лицата на уважаемите зрители. Северна Корея срещу Португалия ще бъде финал на Мундиал 2014 в Бразилия според телевизията в Корейската народно-демократична република. Според медията, националният тим гази по терените в Бразилия и днес ще спори за титлата. Показват се кадри от стари мачове на националите, като пускат и лъжливи резултати. Според телевизията, севернокорейците са постигнали 3 победи в групата с 2-0 срещу отбора на Китай, който изобщо не участва на световното в Бразилия, с 7-0 над Япония и с 4-0 над Съединените американски щати. Наистина това е така доста смешна новина, можем да кажем. Сега новините от света на колезденето. Французина Блел Кадри спечели 8-ят етап от 101-то издание на най-престижната колезашна обиколка света. Тур дю Франс. В генералното класиране обаче лидер остава Винченцо Нибали с аванс от 1 минута и 44 секунди пред норвежецът Якоб Фугелсан. Французинът Блел Кадри спечели със сериозен аванс от повече от 2 минути 8-ят етап от колезашната обиколка на Франция, а италианският шампион Винченцо Нибали, който завърши трети в етапа, запазва жълтата фанелка на лидер в главното индивидуално класиране. Нещо повече, акулата от Месина, както нарича 28-годишния сицилианец Винченцо Нибали, увеличи аванса си в генералното класиране пред датчанинът Якоб Фугелсан на минута и 44 секунди. От своя страна пък родения в Тулуза Блел Кадри донесе първа етапна победа за Франция в тази годишния тур. Той измина 161 км-овото разстояние от Тонблен до Ламозелен за 3 часа 39 минути и 28 секунди, развивайки средна скорост от 42 км в час. Втори остана Алберто Контадор от Испания, а третия Винченцо Нибали. Пренасяме се отвъд Атлантика, където трансферните новини от NBA летят с скоростта на ято птици, които отлитат на юг. Една от звездите на Лос Анджелес Лейкърс, Пау Гасол, ще продължи кариерата си в тима на Чикаго Булс. Както вчера стана ясно, пък Леброн Джеймс сменя екипа на Майами Хит с този на Кливланд Кавалиърс. Подробностите. Леброн Джеймс няма да се обвързва дългосрочно с Кливланд Кавалиърс и противно на очакванията ще подпише договор за 2 сезона с първия си отбор в NBA. Звездата вече игра за Кавалиърс между 2003 и 2010 година, преди да напусне в посока Майами Хит и да спечели 2 шампионски титли.
Краля ще прибира по 21 милиона долара на сезон, като се отказа от възможността да подпише за 4 години, а още през следващото лято ще има възможност да си тръгне от Охайо, тъй като контракта му ще фигурира такава клауза. В момента играчът е в Бразилия, където ще изгледа финала на световното първенство по футбол. С това днешното издание на Time Out завърши. Вие не ни пропускайте и следващата неделя отново от 18 часа. Сега останете с програмата на телевизия Черноморе и централната емисия новини с водещ Елена Кирова. От мен е целият екип, приятна и спокойна вечер, дами и господа.